Здравейте, уважаеми зрители! Аз се казвам Владимир Трифонов, вие сте с Поглед Инфо и днес ще имам удоволствието да разговарям с нашия гост, доцент Валентин Вацев. Здравейте, господин Вацев! Здравейте! И така, в тази епоха на глобална турбулентност, ще ми се този път да фокусираме разговора малко и върху това, което се случва в нашата родина, в България. Знаем, че сега предстоят избори, а пък още преди изборите се случиха доста събития, които дават сериозни поводи за размишления. И тук само ще въведа, че виждаме, че тема номер едно в политическата преса у нас стана разцеплението в ДПС. Виждаме, че подобни процеси текат и в БСП. Ето сега ще видим дали БСП ще се консолидира след края на ерата Нинова. Виждаме, че не са безоблачни нещата, дори в други партии с по-скромна история, да речем от БСП и ДПС, да си спомним случаите с Величие, а пък да видим как стоят с останалите неща. Как си обяснявате това? Това криза на личностите ли е, криза на партия ли? Какъв е този процес, който ще сега? Не е криза на личностите, макар че личностите се държат кризисно. Това се вижда. Но както се казва, де да беше само това. Значи, ако използвам, защото това пести време, един афоризъм на Станислав Ежелец, той на едно място пише, че нещата толкова се усложниха, че накрая станаха съвсем прости. Значи последните, може би 2 или 3 години, ставаха разни неща. Всяко от които можеше да бъде разглеждано по-отделно. Събития в ДПС, там поначало беше тихо. ДПС беше една тиха партия доскоро. Събития в ГЕРБ, яростни, остри събития в БСП, непрекъснати топордии в ПДБ. Ние сме свидетели на всякакви неща, които ги разглеждахме сами по себе си, но те са симптоми. И тези симптоми в края на краищата тази година, като признавам, че тригер на всичко беше скандала в ДПС, макар че това не е точната дума, не е точно скандал в ДПС, там по-друго. Тази година стана ясно, че дреболийките, които ние наблюдавахме, с или без повече, с интерес, последните няколко години всъщност са били камъчета в една голяма мозайка, която е напълно еднозначна. Тази година нещата, дреболиите се подредиха в цялостна картина. Сега вече не може да се оспорва, че няколко неща са в криза. Ама не ДПС е в криза. Да, разбира се, в ДПС носят мъката на разцеплението. То се вижда. На някой даже им е интересно да наблюдават как се цепи една партия. На мен дори това не ми е интересно. Аз разбирам на пръв поглед какво всъщност става, защото съм участвал в разцепващи се партии. Вие може би не помните, но БСП роди няколко партии междувременно. Бялата лястовица, какво ли не беше там, Път към Европа, АСО. Те родиха партията АСО, която веднага се преименува на... Боже, какво беше? АСП? Така. С други думи, тази година картината вече е нарисувана. Трябва да се насилим да изразим с думи. Това е криза първо на политическата система. Това не е криза на системните партии, макар че системните партии минаха през своите кризи. Да, имаше криза на системните партии. Тази криза на системните партии продължава. Системните партии, това са ГЕРБ. ГЕРБ е строго, силно деморализирана партия. Там ще стават тепърва разни загадъчни неща, преди да се изясни всичко изведнъж. ГЕРБ има още около 9 месеца да зрее, докато станат видими белезите на тази системна партия. ГЕРБ е системна партия. Не само защото е приемник на СДС, те носят СДС като значка на ревера си. ГЕРБ е системна партия в друг смисъл. Първо има криза на системните партии. Второ има криза на системата. Трето има криза на конструкцията на не просто системата, както се изразяват политолозите, а на управленската система. Това е държавата. Това е криза на държавата. Криза на държавата като машина за управление. Не като на пискюл, не като на флагче, не като на знаменце на картата, а като машина за политически живот.
За мен това е криза на най-дълбоко ниво на две неща, които всъщност не са две неща, а са две страни на едно нещо. Първо, това е криза на петата българска държава. Аз заради едното удобство ги номерирам исторически. Първата и втората българска държава са в древността. Това са Хан Крум, Омуртаг и така нататък. Това е първата българска държава. Втората Симеон Велики, разбира се. Третата е държавата на Кобургите. Батенберг, който не е Кобург, Фердинанд и цар Борис III. Третата българска държава, която изчезна, тя умря. Според мен беше убита по особено жесток начин от тогавашните елити, както става често. Държавите умират, когато елитите се деморализират и исторически се объркват. Четвъртата българска държава беше държавата на Тодор Живков, разбира се. Това е българския социализъм. За някои това е дъното на адските страдания на всички честни хора, а за мен това е една държава. Четвъртата българска държава. Държавата на Тодор Живков. Ако трябва да бъдем точни, трябва да споменем и Антон Югов и Вълко Червенков, които са в началото. Тях малко хора ги знаят дори в наше време. Петата българска държава е държавата на Желю Желев и на Андрей Луканов. Това е държавата, в която ние живеем или си въобразяваме, че живеем. Това е държавата, в която ни се струва, че живеем или поне правим усилия да живеем, доколкото е възможно. Тази държава си отива. Отива си, тъй като политическата система се оказа несъстоятелна, тъй като основните системни партии не могат да носят вече собственото си тегло. Тази държава е към своя край. Елитите са окончателно деморализирани, а елитите винаги са не изцяло и не всички, но голяма част от националните елити, леви, десни, това няма значение какви, те се групират около държавността. Българската държава вече страда от деморализацията на своите елити. Днешният български елит си отива. Той е прекалено силно наситен с антиелит, което общо взето е винаги така. Винаги вътре в тялото на елита, на корпорацията, на елита има и антиелити. Тъй като политиката работи като прахосмокачка. Тя събира прахоляците от ъглите, буклучета всякакви. И затова трябва турбичката на прахосмокачката от време на време да се прочиства. Нали? Антиелита, по причини, които на мен не са ми понятни, но аз съм свидетел на това, антиелита вечно напира към мястото на елита. Там, където има един елит, ще намерите два антиелита. Това е непонятно. Това е описано отдавна, още от времето на Еразъм Роттердамски, но аз признавам честно, че не знам защо е така. Контраелита, това е също елит, който е готов да поеме властните управленски отговорности, но никой не му дава властта, а той е готов. Интелектуално, морално, политически, управленски е готов. Българският контраелит има нужда от около 2-3 години, за да влезе в кондицията на контраелит, който да изтласка елита и да се появи новата шеста българска държава. Тъй като с края на петата българска държава ние преживяваме този край сега. Като болни от болест, която е много силна, но ние не знаем каква е диагнозата, каква е анамнезата. И това е нашата роля, да изясним анамнезата и да сложим диагнозата. Петата държава на България умира. Сигурен белег на това са седемте избора. А ще има и още. Аз очаквам 8 избори, дори мога да прогнозирам някъде около Великден. По Великден ще има пак 8 избори. Пак ще говорят същите хора. Пак Цветанка Андреева ще обясни, че всички са длъжни и така нататък. Добре, но в такъв случай, след като виждаме, че имаме криза на елита и че сега съществуващите политически партии не са в състояние да разрешат предизвикателствата, които са пред страната, които трябва да си признаем, че не са никак леки, тъй като и глобалната ситуация е много тежка. Да, те са тежки, да, разбира се. Но тук вече възниква и въпроса откъде ще бъдат излъчени бъдещите лидери, които ще променят България. Това е работата на контраелита. Контраелита, това е множеството, това е общността, където се раждат новите лидери. Някои от тях ние може би ги познаваме, но не в качеството на бъдещи лидери.
както много хора са познавали Бойко Борисов преди да стане главен секретар на МВР или кмет на София. Може би някои от лидерите ние вече ги познаваме, но аз не се занимавам с това да гадая сега този, като го гледам, ще бъде ли лидер или няма да бъде. Това е играта на историята, която е непроницаема за средния участник в историята. Ако сме участници на историята, а не сме участници във всекидневието, в сивото, пълно с миши, топорди и българско политическо всекидневие. Има и още един етап. В последните 3, 4 или 5 години, които са необходими да се роди, да се конституира шестата българска държава, това ще са години, в които няма да има тържество на либералната демокрация. Прости Господи. Шестата българска държава няма да бъде либерално-демократична държава. На няколко места аз споменавам предпазливо с проучвателна цел как биха се отнесли днешните елити към идеята, отнасят се с ужас. А коя е идеята? Идеята е, че в България ще има авторитарен период. При краха на олигархията, Платон още го знае това нещо, се ражда диктатурата. Ще има авторитарен период и аз се отнасям с известно безпокойство към тая историческа опция, която вероятно ще бъде запълнена. Вероятно ще има авторитарен период, да го наречем така, за да не плашиме слабонервните либерали. България я очаква период на авторитаризъм. Мога да дам безкрайно много примери. Авторитарен беше великия Де Гол. Авторитарен беше не великия, но много успешен Хуан Перон. Той спаси средната класа на Аржентина. Авторитарни бяха тримата полковници в Гърция, които взеха властта с американска помощ и нищо не направиха. Накрая същите американци, които ги качиха на поста, ги свалиха. За голяма радост на гръцките комунисти, които вярваха, че те са победили, а не ЦРУ. ЦРУ победи тогава. Всъщност интервенцията на Турция в Кипър, мисля, че тя изигра също много сериозна роля за тази промяна. Интервенцията на Турция постави основните действащи лица в невъзможност да се осмисля ситуацията. Но тук, ако ще ровим, а това е много интересна сюжетна линия, ако ще я ровим, трябва да видим ролята на Съединените щати и на Съветския съюз. Защото тогава всъщност бяха засегнати отношенията между Варшавския договор и НАТО. Имаше една догма, която и до сега я чувам от някои български политолози, бивши професори по научен комунизъм, че либералните страни не воюват помежду си. А Гърция и Турция бяха либерални страни, либерално-демократически страни и те бяха в ситуация на война. Те и до сега са в състояние на студена война. Гърция непрекъснато прави военни разходи, но не за да зарадва Тръмп, а те си знаят защо. Гърците си знаят защо трупат още и повече оръжие. Така че България я чака един авторитарен период. Аз избягвам тая тематика, за да не плаша нежните сърца на българските либерал-демократи, за които новия ужас вече не е тоталитаризма, а е авторитаризма, да пази Господ от авторитаризма. Путин е авторитарист, например. Не върви да кажеш, че е тоталитарист. Това е вехта формула и не е много модерна в наше време, но на него най-му приляга да бъде авторитарист. Каквото и да значи това, разбира се. Шестата българска държава може да започне авторитарно. Напълно е възможно. Така че кризата, която ние преживяваме или си въобразяваме, че живееме, е проява на дълбинни закономерности. И последното, което трябва да ви кажа по този въпрос е, че кризата беше заложена още преди 30 години, преди повече от 30 години, беше заложена в последните няколко години на 8-то десетилетие на 20 век. Днеска умира модела, който беше наложен в България с викове, крясъци, квичене и песни "Развод ми дай, развод ми дай". Умира не просто поредния политически момент, умира цялата политическа система, която се конституира в България като отрицание на българския пишман комунизъм. Разбира се, комунизъм тогава нямаше. Всеки, който знае смисъла на думите, знае, че комунизъм няма и няма никъде по света и не е имало. А дали ще има, пък е съвсем метафизичен въпрос. И не е за нас този въпрос.
Ето през вас ще кажа за първи път публично, че можеше и по друг начин да тръгне българската история след свалянето на Тодор Живков. Социалистическа България умря поради вътрешни причини с помощта на съветските другари, разбира се, има си аз, с помощта на Решетников и на другите от рода. Но тя умря главно поради вътрешни причини, поради това, че се появи, особено 8-то десетилетие, България се появи прослойката на червеното дворянство. Социалистическа, ултрамодерна България, която беше апотеоз на левия тип модернизация. Има дясна модернизация и лява модернизация. Както в Китай е лява модернизацията, в Индия е дясна модернизация. Ако изобщо има смисъл да правим такива деления. Значи, модернизирана социалистическа България умря поради проникването на червеното дворянство във всички пори на обществото, което дворянство деморализира основите на живота. Българите се съгласиха системата да умре. Никой не направи демонстрация, освен няколко мои познати комунисти от БСП, които се сърдиха на БСП, на БКП, които се сърдиха, че не е истински комунистическа партия. В тези условия се роди Лукановата идея, по-скоро тя беше донесена от Съветския съюз и ние в това отношение повторихме съветската перестройка и процесите след това. Процесите на свещените 90 години, които се сведеха до грабене. 90-те години в Съветския съюз, в тогавашна вече демократична Русия, се сведеха до грабеж. Радикален грабеж на всичко, което мърда. Всичко, което може да бъде откраднато, трябваше да бъде откраднато. В България кликата на Луканов предложи същия модел и това и стана. И нямаме време да обясняваме защо в Словакия, в Чехия, в Полша, в Унгария не стана същото. На тогавашните хора им беше там, за тези страни, където говоря, беше достатъчно да им се каже, че няма комунистическа партия, че комунистическата партия не е на власт. Това трябваше да стигне и на българските реформатори. Няма комунистическа партия, тя не е на власт. Но вместо това те решиха да се радват на гражданска война. Появи се картата с черепите, появи се идеята за кожите на комунягите по стените, роди се идеята за стадионите пълни с комуняги по пиночетовски. Тоест, вместо идеята за реформа, се роди идеята за историческо отмъщение. Отмъщението на тези, които загубиха властта си с влизането на Русия в български земи 1944 година. В България можеше да започне един плуралистичен, широк демократичен модел на реформиране и преобразуване на основанията на обществения живот. Порочно се постъпи и с собствеността, и с политическата система. Но аз ви занимавам с това само за да обобщя. Всъщност тогава се роди идеята за яростния антикомунистически двуполюсен модел, който в момента умира пред очите ни. Умират бившите комунисти, умират и бившите антикомунисти, умират и бившите комунисти, които станаха антикомунисти в хода на времето. Тоест България тръгна по неправилен път изначално. Можеше да има широка, плуралистична програма за реформи на обществения живот и на икономическите условия на обществото. Ние го ударихме на гражданска война. Някои, изровени от праха на историята, започнаха да мечтаят на глас за отмъщение. Появиха се местата на оплакване на жертвите на комунистическите свинщини. Просто за тези хора историята не беше свършила. Тя трябваше да продължи и до сега има такива хора, които искат да отмъщават на всяка цена. Смисълът на историята за тези хора е отмъщението. В тази връзка ми се ще да ви попитам, не е ли твърде много 35 години да отмъщавате и не е ли, може би, характерен български феномен, че дори днес... На първия ви въпрос отговарям с твърдо да, вие сте прав. 35 години отмъщение е прекалено много. Изпуснахме историята. Изпуснахме време, през което други държави, които бяха горе-долу като нас преди 35 години, сега вече ни гледат отгоре надолу и високомерно. Европейски, богати, успели, проспериращи държави. Вижте Унгария, вижте Полша,
Вижте Словакия, вижте Чехия. За втория ви въпрос за отмъщението, история не се прави с отмъщение. Отмъщението може да стане лична цел, но не може да бъде обществена задача. След като в Испания успяха да се договорят франкисти и комунисти и в момента живеят съвсем не лошо, разбира се, продължават да се скарват от време на време. Но Испания се развива демократично и успешно. Тя не е най-развитата страна в Европа, но все пак Испания е успешна страна. Така че да, ние 35 години не знаеме какво е плурализъм, не знаеме какво е широчина на мисълта, не знаеме какво е живот без отмъщение, не знаеме какво е живот, в който основният стожер да бъде не собствеността, имотеца, както казаше Красен Станчев, имота като равен на живота. Ние не знаем други ценности. В този смисъл България е изостанала исторически. Това не е календарно изоставане, а е изоставане в смисъла на реформата. Шестата българска държава, аз се надявам, че ще бъде направила сама всички тези изводи. И в тази връзка няма как да не възникне и въпроса, след като имате очаквания за едно преосноваване, да го наречем, на българска държава, създаване на една нова шеста българска държава, как се отнасяте към по-близкото бъдеще, непосредствено бъдещето, което е пред нас? Очаквате ли скоро да се появят личности, които не просто да имат качества, които сегашните политици у нас нямат, но и да са готови да предложат именно визии, стратегическо планиране, което да сплоти нацията? Ако се поддам на желателното си съзнание, бих ви казал, че вече познавам такива личности. Но аз много внимавам да не рисувам на картата на историята нещата, които на мен ми се искат. Аз бих ви отговорил просто и философски. Историята сама създава тези личности. Новите процеси, които трябва да започнат, ще изтласкат на преден план нови личности, които ние може и да сме ги познавали, но не в това качество. Новото време изисква и създава своите нови личности. Колкото за преосноваването, аз разбирам какво имате предвид, но за мен преосноваването е нещо, което приляга по-скоро за фирма. А държавата не е фирма, макар че може да направим аналогии с фирма, но те биха били куци аналогии. Държавата, според мен, то не за пръв път и не само от вас се споменава термина преосноваване. Аз не вярвам в преосноваването. Някои вече се размещаха за нова кръгла маса. Това са хора, които не разбират, че по този начин искат още от същото. На кръглата маса номенклатурата на БКП се разбра със собствените си отрепки и със собствената си агентура да бъде това, което тя вече е решила. Аз бях там наблизо. Аз познавам хората, които участваха и от двете страни на кръглата маса. Аз познавах и досега не крия това, че аз познавах ръководството на СДС. И тогавашното ръководство на БСП, защото аз имах определена роля в тогавашната топордия. Кръглата маса беше, както би казал българския класик Бойко Борисов, кръглата маса беше пунтамара. Аз много бих искал да няма вече кръгли маси в България. Но това, което някои хора с добра воля и с нагласа да помечтаят, виждат в ролята на една бъдеща кръгла маса, аз го виждам като задача, като роля, като изпълнение на авторитарния период в България. Авторитарните периоди не са само притеснения по линия на демокрацията, макар че и това, разбира се. Има различни диктатури. Има диктатури от пиночетовски тип, с изколване на комунистите и въвеждане на американския модел на Фридман в Чили. Това и стана всъщност. Аз четох много спомени на тези, които са избивали чилийските комунисти. Как са им резали гърлата, как са ги хвърли от хеликоптера в морето и така нататък. Но има и друг тип диктатури, които всъщност не ги наричат диктатури, а ги наричат малко по-иначе. Това е така наречената от Карл Шмидт, великия европейски философ на правото, така наречената комисарска диктатура. Такива диктатури имало в Рим. Това е ролята на народните трибуни. Те са били диктатори. По волята на народа, на Популус Романус.
И тогава тези неща не се наричат диктатури, а периоди на строго държавно управление, ако искате, или нещо от този род. В България аз не знам какъв авторитарен режим ще има, но ние сме на косъм от българския авторитаризъм. Даже мисля, че вече мога да открия и хората, които са готови да го реализират, но не бива да споменавам имена. Аз очаквах Бойко Борисов да бъде такъв, но той се оказа, че не е. Борисов не е диктатор по природа, по душа. Той е друго. Аз очаквах той да бъде българският термидорианец, да направи термидор в България. Вие знаете какво е това, разбира се. Нищо такова не се получи. Както и да е, личности ще има. Аз познавам голяма част от... Не голямата, а голяма част от българския контраелит. Аз бих казал, че много от хората, които познавам и които уважавам, са готови да изпълняват ролята на елит. Те са контраелит, просто имат знанията, готовността и морала да управляват, но никой не им дава да управляват. Половината от моите студенти са контраелит. Те не го знаят това, разбира се, и аз не им го казвам. Има контраелит, т.е. ще има и елит. Този елит ще изкристализира своите нови личности, своите нови хора. И за тази цел не е нужна кръгла маса. Аз настоятелно предлагам да оставим кръглата маса в миналото, в килера, с който не се гордеем. Кръглата маса беше пунтамара, както вече казах. Пред лицето на целия български народ, който очакваше да стане нещо. Ние видяхме какво стана. Сега, обобщено, днешният български политически живот на България изтича в канализацията на историята. Ще видим, може би, не само едни избори, може би още едни, или още едни, да знам. България ще мине през рисковете да бъде включена в война с Русия. Включването в война означава да изпратиме жива сила на украинското бойно поле. България върви през историческо минно поле. И ние не знаем дали няма да настъпим нещо. Българската държава, която е на 13 века вече, ако е писано, България може да настъпи мина и да няма шеста българска държава, а да има просто територия, за която отговаря правителството в Анкара. България, например, да влезе в зоната на икономическо влияние и контрол на Анкара. Нали помните Давутоглу, който твърди, че България е в стратегическата дълбочина на Анкара. Още повече, че определени кръгове в Турция не са забравили българската земя и българското небе. Те помнят. България е благословена страна, тя е китна страна. Ние вече не я виждаме такава, защото сме уморени от пасотиите, но България продължава да бъде хубава и привлекателна страна. И има хора, които жалят за нея и до сега. В Турция, в Израел, между другото. Последните български евреи, които сега там доживяват дните си, умират с виденията за пишна, зелена, благословена България, която остана в историята, разбира се. Така че, в зависимост от това каква мина настъпим, ако ни е писано да настъпим мина, България може да се превърне в две Българии, да стане ясно, че процесът на обединение е бил обратим. Идеята на Чардафон Велики е била обратима в историята. Просто един Санджак и една източна Румелия в територията, в контролната територия, икономическия хинтерланд на Турция. Това е като най-ужасният вариант на новата българска история, но историците са длъжни да мислят и това. Или пък, например, ако ние тръгнем да воюваме наистина с Русия и вече лишените от всякакви пробългарски сантименти руски ръководители, там нямат сантименти към България, в Москва вече няма никакъв български сантимент. Там да наречеш няколко братушка, това е ругателен термин. Те без колебание ще натиснат копчето на тактическото ядрено оръжие, което да падне там, където сега има многонационални военни сили, чрез които България се приобщава към свободния свят и така нататък, и така нататък. Така че ние не знаем. Благодаря ви за нашия разговор и да се надяваме, че оптимистичната прогноза ще се осъществи. Да ни се размине всичко, да.
да вярвам. Благодаря и аз.